Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран, аз съм Калоян Гичев и сега ще ви покажа една рецепта за здравословно сладко, която зимата, когато имах болно гърло, приятел ми я сподели. Тя се прави от следните съставки. Един лимон. В случая, понеже лимона не е домашен, а е купен от магазин, съм го избелял. Слагам го в блендера. Джинджифил. Джинджифила съм го измил внимателно с четка. Горе-долу виждате обемно, трябва да е приблизително едно към едно. В случая джинджифила може би е една идея повече, но да кажем, че лимона е сочен. И мед. Мед се слага на вкус. Може и по-малко, може и повече. Виждате аз колко слагам. После може да се добави. След като сложих съставките в блендера, следва всичко да го разбия, докато стане кремообразна смес. Готово! Всичко е смляно много добре. Лимона наистина се оказа сочен и ще видите, че е малко по-рядко станало. Друг път, като съм го правил, е по-гъсто. Но и така е съвсем добре. Имайте предвид, че като казвам сладко, това е един вид лекарство. Може да се взимате така по няколко лъжички през деня, ако усетите, че в гърлото започват едни процеси, които искате да ги спрете. Хем сладко, хем лютиво. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна и да е ефикасна за вас, ако решите някой ден да я приложите. Всичко най-добро и до нови срещи!